Здравейте! Аз съм Анджела Милчева, студентка в четвърти курс, специалност Медийна педагогика и художествена комуникация в Факултета по науки за образованието и изкуствата към Софийския университет. Нашата специалност е едно уникално съчетание между медиите, изкуството и педагогиката. Три области, които се допълват и изграждат мост между знанието и креативността. Специалността открива широк хоризонт за професионална реализация. Като медиен специалист, преподавател по английски език в предучилищна и начална училищна възраст, специалист по маркетинг и мениджмънт на медийната комуникация в образователните институции и много други. През 4 години преминаваме през богата гама от дисциплини, които ни подготвят както теоретично, така и практически. Изучаваме медийни, педагогически, художествено-комуникативни дисциплини и такива приложими в други сфери. Тук виждате някои презентации, медийни продукти и графични проекти, които имах възможност да създам по време на следването. Те съчетават всичко, което обичам – творчество, комуникация, медии и образование. Обучението ни дава не само знания, но и умения в реална професионална среда, независимо от това дали искаме да работим в медии, да преподаваме или да творим. Бакалавърската програма включва стажантски практики в медия, в езиков център и детска градина, както и в културна институция. Ще представя стажовете един по един. Сбъднах мечтата си да се впусна в журналистиката, като стажант-репортер в студентската телевизия на Софийския университет Алма Матер. Отразявах събития, правих репортажи и интервюта, натрупах ценен практически опит. Стажовете ми в езиков център и детска градина ме запознаха отблизо с преподаването на английски език на малки деца. Научих как да общувам, да вдъхновявам и да уча чрез игра. Стажът в библиотеката на нашия факултет беше изключително полезно преживяване. Запознах се с структурата, историята и управлението на институцията. Ако можех да се върна 4 години назад, бих избрала тази специалност отново. Тя ми даде увереност, знания, практически опит и много възможности за развитие. Ако търсиш път, който съчетава медии, образование и изкуство, това е твоето място. За повече информация, посетете официалният сайт на Факултета по науки за образованието и изкуствата. Благодаря ви и успех!